Според повдигнатите към този момент обвинения, трима от обвиняемите, именно действителният водач на моторното превозно средство, който е извършил престъплението, причинявайки смърт на пътя, и двамата полицейския служител, лицето, което се е представило за водач на моторното превозно средство, без да е бил такъв, са участвали в своеобразен вид схема за подмяна на водача на моторното превозно средство, реализирало происшествието, и за прикриването му от закона.